Изпратим ли на баба? Да. На мен ми се струва, че баскалка е разхлабена. Не, просто се клати къщичката, защото е върху леглото, мамо. Трябва да я свалим. Усещам как. Скоро време ще я скъса. Със сигурност. Сега падне. Няма, нали е котка. Ай, видя ли? Ами тя самата къща ще падне от леглото. О, мамо, обичам те, мамо.